Ето моите момче си работи тук на тарлата. Аз му показвам какво да прави. Сега ме замества. Ще бъде тук постоянен. Той ще си работи вече тук. Като патрон, деде ми тарласында. Ben de babamın restoranında. Haydi Şengül, виж моите момче тук работи. И твоята момиче работи, Шенгюл. Моето момче работи, после пък идва тя. Да, Юрчо, как си? Добре съм. Много поздрави в България. Всеки не може да намери работа в Германия. Работят хората при турците и ги лъжат. Ама тук при германците няма такова нещо. Той е да работиш при германци. И да знаеш за какво работиш, а? Аде. Да. Да, Илчо. Ти крълма се камера. Не, я обърни към мен. Дръж малко и тъй, да изляза с теб. Как е, а? Тъй са работи. Топло, ама поне знаеш за какво. За какво се работи. Арзи е патронката. Ето, моите деца тук вече ще работят. С мене. Да. Айде, аз отивам да видя има ли хора в кафето. И работи. Патласана. Всеки, който идва в Германия, еркеш болсун кенте белеиш. И да вари напред, и да има да събира пари. И да си купи каквото иска, нали тъй? Така е. Айде, Шенгюл, много поздрави ти пращам. За тебе прави той видео. Да го гледаш къде работи. Той моите момче вече. Моите момче. Хайде, чао ви за сега.